Ей, специален поздрав до всички копелета. Ей. Ей. Копеле Мишко, готов съм за бой сега. Готово вадя пистолета, да. Искам да ти кажа, че ще взривя 300 села и няма да се спра. Ти ли си тоя, който ще ме настъпиш? Ти ли си тоя, който ще ме осъдиш? Ти ли си тоя, който ще ме накърпиш? Искам да ти кажа, че ще сбъркаш адреса мойка. Сега те слагам в бройка, числото е готово за твоя обиколка. Близам и паля нова ролка, а ти пред мене си като шибана стоножка. Мога ти кажа защо ще ти сложа ножка, защото ти си като стоножка. Искам да ти кажа, че ще сложа в точка, а тебе ще сложа да спиш, браточка. Ей. Слушай само бита. Влизам и в това число ви нареждам стол, каквите на стената сега. Искам да ти кажа, че на тях ще напиша всякакви шибани от вас имена. По тях ще сложа една голяма черта, за да се знае кой ще взривя, а кой ще падне под моя пистолет. Да, то се знае, това са тея числа. Искам да ти кажа, че не си шефа. Искам да ти кажа, че не ти взимам релефа. Ама мога да ти кажа, пред куршума всеки бега и за това по-добре се стегай. Мога да ти кажа, че ще затисна конуса. Мога да ти кажа, че ще ти взема бонуса. Идвам да те тропна в 3 през нощта. Взимам ти главата и я слагам в чувал, брат. След това я пращам на най-големия бос, за да взема от тях 100 000 бро. Идвам и след това ти взимам даже и заплатата от къщи и всичките ти неща. Мога да ти кажа, че ще те взривя. Мога да ти кажа, че си объркал човека, да. Мога да ти кажа, че промених нещата, да. Сега за напред ще ти кажа, аз съм тоя, който командва парада, а ти си шефа на твоята гейска бригада. Такива като селяци, като вас педали не стават. Затова идвам с командата да те унищожа. 1, 2, 3 и те пра на прах. Идвам сега, оставяш без глас, оставяш без думата, а направо те пращам в световната азбука. Да вземеш някоя баница, че си гладен май. Ще взема и към банката, душата ти я пращам в селото на стопанката. Мой ти кажа, че ще дявам пишката, да я лапаш, защото си малка мишка, брат. Ето ти едно число, в което ти правя рап. Ето ти едно, защото те слагам в патентат, защото така те взривявам, да. Става дума и стая лейбол, ще те унищожа. Не можеш да ми стъпиш на прахта на малкия пръст. Сега мога те взривя. Мога да ти кажа, че ти обърна очите. На този трак може да те легна да спите. Поздрав за педалите!